И взирам се в теб, откривам това, което в себе си прикривам. Изгрев, залез, звезди, полуден, светлина, ярък огън, в свят така студен. И ето те пред мен, откриваш в мен свят, нежно споделен. И нощите с дни се сливат, и две души отново се откриват. И в миговете нежни, споделени, едно са те, и частите събират. А светът притихнал, с дъх стаен, чака чудото на утрешния ден. И луната даже се зачуди. Тези май са луди.